Hola amigos de Спанишяндо, отново здравейте, приятели на Спанишяндо. Да, започнем с това кратко видео. Така, мотива. На 13 септември имахме един лайв с тези седмични уроци, които искам да започна да правя всяка седмица. Първо един път в седмицата, но ако има интерес, може и два пътя и така. И накрая на този седмичен урок, който може да видите също в YouTube, дадах на тези, които от вас искат, една домашна, кратка домашна, беше за начално ниво. Днес всъщност ще имаме също за средно ниво, където напишете един кратък текст с 3 въпроса, които имаше накрая на видеото, може да го видите на седмичния урок начално ниво за 13 септември. И някой от вас ми изпратихте домашната. И сега ще направя едно видео с тези текстове, които сте ми изпратили и с корекцията. Разгледала съм текста и съм записала друг начин, за да кажем същото, което вие сте ми написали. Така, първо, този текст, който е тук в по-малко черно, е текста, който този човек ми е изпратила, в този случай момиче, и това, което е по-черно, е текста, който аз пиша, като корекция на този. Така че малко по малко ще чета текста, който са ми изпратили и да коригираме. Така, първия въпрос, мисля, че беше дали сте пътували сами някой път. Имаше 3 въпроса. Дали някой път сте пътували сами, как беше този опит, ако не сте пътували сами, дали бихте искали да пътувате сами и кой всъщност беше пътуването, което най-много ви хареса от тези, които сте направили в вашия живот. Така, първия въпрос. Дали сте пътували сами? No. Él viajó solo con mis padres porque cuando vamos a alguna ciudad de vacaciones, para mí el lugar es desconocido, principalmente cuando vamos a países ubicados en Europa, tenemos que conocer su idioma y sus tradiciones. Така, първо. И сега да видим корекцията долу. Това е, което са ми изпратили, това, което предлагам аз. Аз не бих писала обикновено изречения по-дълги от 2 линии. Даже 2,5. Не по-дълги. За да може да се разбере по-добре мисълта, която искате да кажете. И затова тук долу съм разделила това, което това момиче искаше да каже с 2 изречения. Така, предлагам. No, yo solo viajo con mis padres porque cuando vamos de vacaciones viajamos a lugares que son desconocidos para mí. Така, не. Аз само пътувам с моите родители, защото когато ходим на ваканция или на почивка, пътуваме към места, които не са познати, desconocidos, че не е познато, които не са познати за мен. Докато горе може да прочетем не, ел е той. Пътуваше в минало само с моите родители, защото когато ходим към някакъв град на почивка, за мен местото не е познато, най-вече когато отиваме на държави, които са в Европа, трябва да се запознаем или да знаем езика и традициите, тяхните традиции. Мисля, че се разбира малко по-добре по този начин. С 2 изречения първо казваме не. Само пътувам с родителите ми, защото когато отиваме на почивка, пътуваме към места, които не са познати за мен. Sobre todo, най-вече, cuando vamos a otros países de Europa, tenemos que conocer su
idioma и sus tradiciones, тук може да кажем. Най-вече, когато пътуваме към други държави от Европа, трябва да знаем, или да запознаем, да знаем всъщност, тяхният език и тяхните традиции. Okay? Мисля, че така изглежда малко по-лесно за четене. Продължаваме. No tengo experiencia porque cuando era pequeña viví en España y luego mis padres y yo decidimos vivir en Bulgaria. Това от една гледна точка на граматиката е доста добре, okay? Само че аз предлагам това изречение, сега ще го видим. Смисъл, тук момичето иска да каже, не, нямам опит, нали, пътувайки сама, защото когато бях малка, живеехме в Испания. И после моите родители и аз decidimos само тук да намеря глагол на български. Решихме, моите родители и аз решихме да живеем в България. Окей, аз предлагам. No tengo experiencia porque cuando era pequeña viví en España y luego mis padres y yo decidimos mudarnos a Bulgaria. Така, нямам опит, защото когато бях малка или като малка живеех в Испания и после моите родители и аз решихме mudarnos е да се наместим, да се... Да, mudarse е да се наместиш някъде на ново жилище или нов град или страна. Окей? Към или в България. Okay? Нямам опит, защото когато бях малка, живеехме в Испания и после моите родители и аз решихме да се преместим в България. Но като цяло е доста добре, само мисля, че смених глагола бивир, защото тук казваме първи път бивир, който да живеем и тук всъщност, когато отиваме от едно място на друго държава, може да използваме глаголът мудар, който е да се наместим, нали, на друга държава. Така, продължаваме с това, което ми изпращат. No estaría mal volver a visitar Madrid porque tiene muchas cosas que ver por la naturaleza y las tiendas. No estaría mal е всъщност не би било зле, не би било лошо отново да посетя Мадрид, защото има много неща за гледане, за виждане, за посещаване, заради натуралеса е природа, заради природата и магазините. Какво бих предложила аз? Тук само. No estaría mal volver a visitar Madrid, ok, не би било лошо да посетя Мадрид отново, porque tiene muchas cosas que ver, защото има много неща за гледане, за разглеждане. Mucha naturaleza, много природа и tiendas, и магазини. Okay? Когато не говорим за един конкретен магазин, не бихме сложили las. Когато е общо взето магазини, без тази частица las. И за последно, за това пътуване, което най-много е харесало, тя ми казва, cuando fuimos a Serbia fue agradable, porque hay muchas cosas que ver. Когато отидохме в Сърбия, беше много приятно, защото има много неща за гледане. Това не е коректно от граматиката, нали, коректно е написано, само че аз предлагам друг начин, okay, за казване на същото, което тя ми е написала. Me gustó el viaje que hicimos a Serbia. Хареса ми, ме гustó, пътуването, което направихме в Сърбия. Porque también hay muchas cosas que ver. Защото също има много неща за гледане. Същия смисъл,
казано по различен начин, с друг глагол. Gustar, me gustó el viaje que hicimos a Serbia. Okay? Така, да прочита това, което предлагам аз на един път. Но, yo solo viajo con mis padres, и тук можете да спрете видеото и после да повтаряте след мен, porque cuando vamos de vacaciones viajamos a lugares que son desconocidos para mí. Sobre todo cuando vamos a otros países de Europa, tenemos que conocer su idioma y sus tradiciones. No tengo experiencia porque cuando era pequeña viví en España y luego mis padres y yo decidimos mudarnos a Bulgaria. No estaría mal volver a visitar Madrid porque tiene muchas cosas que ver, mucha naturaleza y tiendas. Me gustó el viaje que hicimos a Serbia porque también hay muchas cosas que ver. И това би било един лесен текст, начално ниво, окей? Малко по малко ще подобряваме, ще пишем повече текстове в седмичните курсове, уроци, които ще преподавам. С това приключвам това кратко видео и ще правя други видеа с другите текстове, които сте ме изпратили. Okay? Así que, muchas gracias. Това може да сложите всъщност текста без да гледате последното, което прочетох и да напишете вие, като ме слушате, да напишете вие на един лист това, което чувате. Ако имате въпроси, пишете ми. Ако ви хареса видеото, дайте един лайк, абонирайте се на канала да ми помогнете и така. До следващото видео. Gracias, besos!